Книгата Китайски приказки разкрива светове. С тези чудни истории всичко е възможно. Кой е духът на грамотевиците? Кои принцеси ще бъдат спасени и как легендите оживяват? Всяка история ще ви върне назад във времето и ще ви поведе на приключения. Приказките са интересни както за децата, така и на вече порасналите. Илюстрациите са делната на Ливия Либико Марая, а книжката излиза за първи път в България по образец на първото италианско издание. От приказките ще разберете кой е господин Ху и къде се намира дворецът на принц Дракон. Книгата Китайски приказки ще ви поведе на пътешествие из приказния свят, в който винаги се случва нещо интересно.